Не знам дали има нещо по-хубаво от понеделник сутрин в ново ателие и нов старт на този канал. След 7-месечна пауза се завръщам, надявам се, с интересни новини и интересни видеа. Направих си кафето и сега, докато го изпия, ще си поговорим малко. Една 7-месечна пауза за този канал не е никак малко и наистина ще ми е трудно да ви въведа във всички новости, които са настъпили при мен, но ще стартираме с ателието. Тук работя вече повече от месец. Все още има детайли и кътове в него, които не са напълно готови, но малко по малко и това ще се случи. За тези от вас, които ме следват по-изкъсо в TikTok и Facebook, знаят, че преди време спечелих проект финансиране на стойност 8000 лева, които трябваше да ни послужат да построим това райско кътче, но за жалост точно тогава настъпи инфлацията и общо взето тези 8000 лева не стигнаха да си излеем бетонната плоча и до там. Затова и се забавихме малко повече време с самия строеж и самото обзавеждане вътре, защото реално сумата, която ни беше нужна и която сме инвестирали до този момент, може би надвишава 25 000 лева. Аз не съм богата наследница, така че малко по-трудно ми се случиха нещата, но важното е, че вече работя тук и имам това, за което съм мечтала. Ако пък за първи път попадате на мое видео или на този канал, ще ви се представя накратко. Казвам се Грета и изработвам подаръци за бебета и деца. Ако останете до края на този влог, ще видите с какво всъщност се занимавам, къде всъщност работя и как протича целият процес на работа при мен. Всъщност това всичкото тук са графици и тефтери, които разписвам, защото успешният човек трябва да планира и това наистина играе доста добра роля в моя живот. Така, първото нещо, което правя сутрин, когато дойда тук, е кафе и разписване на дневен план, график и потвърждение на поръчките. Сега, първия планер, който попълвам, може би ви се струва доста невероятно, че пиша в цели 4 тефтера и тетрадки, но повярвайте ми, наистина има полза. Първият, който използвам е ето този. Това е 12-седмичен план от Йоана Йоко. Знаете ги, предполагам, че сте ги виждали, доста популярни планери. Ето, тук съм писала. Какво се прави всъщност с този планер? Тук се представяме, че годината е от 3 месеца и така се поставяме малко по-изпълними и краткосрочни цели, които да постигаме. Този планер го попълвам само и единствено за себе си, за да съм по-продуктивна и по-организирана в работата си аз самата. Започваме първо с този. Вторият график, който попълваме, е ето този лидълски. Супер е удобен и аз страшно много го харесвам. Разграфение по дни от седмицата. Виждате, това с розовото са изпратените поръчки. Тук в ъглите на всяка седмица има различни послания, които са мотивиращи и са много хубави. Ето, това е новата седмица. А тук отзад имаме календар, имаме стикери, с които да си отбелязваме важните събития през седмицата, за да не ги изпуснем. И общо взето е доста компактен и много лесен за разчитане. Това е една обикновена тетрадка, която си закупих от Синсей. В нея си вписвам всички потвърдени поръчки и техните номера, тези, които са влезли в уебсайта. Реално, когато се обадя и клиента потвърди поръчката, я записвам ето тук с нейният номер. А това тук е седмичен планер, в който си отбелязвам всички бои, лепила, четки и какво ли не още като консумативи, това, което реално аз трябва да ида и да купя в точно определеният ден. Сега взимаме всички планери и графици и се местим на работния плод.
където съм си сложила и компютъра и ще трябва да потвърдим част от поръчките и да разпишеме всичко тук. Предстои много голямо събитие, на което ще бъда гост и ще водя обучение. То се намира в град Банкя и всичко това, което виждате тук, са заготовки за това обучение, а малко по-напред във видеото ще ви ги покажа и ще поговоря малко по-подробно за това. Първото, което ще разпишем, е седмичния план. Това, което е от Йоана Йоко графика. И започваме с него и разписването на старт на деня, различни цели, които си поставяме и план за това какво трябва да свършим днес по часове. Сега ще нанесем част от поръчките, които са влезли през събота и неделя. Ето тук в този планер. Лаптопът е включен, сайтът е отворен, така че да започваме. Преди да започна да работя, ще направим един малък тур на ателието, за да ви покажа как съм организирала част от материалите си и как всъщност се случва целият процес на работа. Ми е входната врата и веднага вдясно от нея имаме ето такова скадис табло, което съм си поръчала от IKEA с ето тези органайзери, които виждате тук по него. Те се закупуват между другото отделно, но аз си избрах част от тях, които да ползвам. Тук горе имаме класьор, в който поставяме ето такива хартиени торбички, различни видове визитки. Тук имаме кука, на която съм си сложила ножицата. Тук отгоре стоят лейбълите, които слагам на пратките. Имам договор секонд, за това и са техни лейбълите. Тиксото. Тук имаме различни видове визитки. Ето такива. Тук имаме контейнери. На тези контейнери имам цветни химикали, с които разписвам всъщност персонално всяка една изработка за определеното детенце. Тук държа лепило, маркер, линия, макетни ножове и всякакви такива неща. А тук имаме вече стикерите, които лепя на самите пратки. Всички, между другото, не всички, част от тях са поръчени от Shein, а част от тях са от български сайтове. Имаме по-широки и всякакви такива, а тук отзад съм се заредила и с едни, които са на коледна тематика, но на тях все още не им е дошъл редът. Тук съм си сложила и две кукички за ключове, защото доста често ми се случва, когато тръгвам да изпращам пратките, да ги търся постоянно. Сега, като цена, това табло, само таблото, това, което виждате, самият гръб, ми струваше около 100 лева, не си спомням точно колко. И отделно вече класьора, различните видове куки, контейнерчетата и тези етажерки ги купувах отделно. Като себестойност, целият комплект може би възлизаше на цена от около 140 лева. Сега не се сещам с точност, но долу-горе толкова. Като се има предвид, че тези самите табла, гръбчетата, могат да се донаждат едно към друго и да се направи цяла стена само и единствено с такива скадис табла, но на мен това ми е достатъчно. Защо е поставено точно тук? Защото ето тук отдолу съм си сложила част от стилаж, на който съм подредила различни неща и реално искам ето тук да опаковам своите пратки. Тук съм залепила от това фолио, което е имитация на плочки и всъщност там правя част от снимките си, защото светлината, която влиза от вратата и прозорците ми е перфектна. Така, тук опаковам и отгоре са ми всички материали, които използвам за самото пакетиране на пратките. Втория рафт, който всъщност е под този, имаме ето такива хартии в различни цветове, с които декорирам с вашите поръчки. А тук ми стоят всички фонове, които понякога използвам ето тук за снимане на различни тематични сетове. Тук имам такер, термометър и винтоверт, различни видове инструменти. След кътът за опаковане започват и стелажите и сега ще ви разкажа малко по-подробно за тях.
Тези стилажи закупих от един онлайн магазин. Ако искате малко повече информация за тях, мога да оставя линк под описанието на това видео. Просто трябва да ми пишете в коментар. Имам 6 стилажа, на които съм организирала. Тук съм сложила част от боите си. Най-отгоре поставям заготовките, нещата, които имаме да работим през седмицата. А по-напред виждате пластмасови кутии, които са прозрачни и надписани. В тях са организирани абсолютно всички молдове, с които ние работим. Така се намират доста по-лесно. В края виждате и картонени кутии, които предстоят да бъдат организирани в такива прозрачни, за да откривам нещата малко по-бързо. Просто все още не съм си купила. Казах ви в началото на видеото, че има неща, които все още трябва да се случват и кутиите са едно от тях. Почваме с първият стилаж, на който са ми поставени боите. Виждате, вече колежката е взела част от тях, за да работи. Тук отдолу имам също бои и лампи. Все още имам лампи за разтоварване. Трябва да ги смъкна и да ги подредя и тях. Работя главно с бои на Cadence и бои на Art Deco. Ето ги и тях. Имам доста голяма гама от цветове. Подготвила съм си отгоре и кошничките. Всъщност в тях са поставени заготовките, които трябва да се работят през седмицата, а ето тези тук трябва да се напълнят днес. Преминаваме към вторият стилаж, на който са поставени кутиите с молдовете. Ето, примерно тук е сет ферма и сет влакче с мечета. Те се отварят ето по този начин и са доста практични за употреба и много удобни. Ето ги тук. Така. И преминаваме към следващия стилаж. Ето за тези кутии ви казвам, че трябва да ги подменя с такива. Тук имаме лол, мечета, балерини и големи слончета. Пак са надписани, но не се виждат самите молдове и малко по-трудно се откриват, когато са по този начин. А ето тук отдолу имаме много големи кутии, които са отворени, нямат капаци и е още по-сложно откриването на точно определеният молд. Тук най-отгоре имам кашончета и кутии, които използвам при опаковането, които са на привършване и ще се постарая днес да отида до склада, за да си поръчам нови да ми изработят за различните видове лампи, които предлагаме, защото те съвсем са свършили. Тук имам едри молдове, които дори не са прибрани все още в кутии, а тук имам заготовки. Всъщност това са фигурки, които предстои да бъдат направени и са нови модели, но все още не са пуснати в продажба. Продължаваме с плотовете, на които всъщност се случва магията и отливам на тях. Имаме почти 11 метра плотове, които са поставени геобразно в цялото помещение и е много удобно за работа. Винаги, когато съм гледала видеа с идеи, обзавеждане и каквото и да било, страшно много съм се дразнила, когато не се говори в цифри. Примерно, когато аз си харесам нещо от точно определен инфлуенсър, той не говори в цифри и това ме дразни и аз не мога да преценя дали мога да си го позволя. Затова гледам да избягвам и да давам обяснение за всяко едно нещо, ако ви харесва, да може да взаимствате и да си направите сметката дали ви устройва или не. Ще започна от плотовете. Сега казах, че тук имаме около 11 метра плот. Интересното е, че както сте забелязали, всичко тук е в розово. Исках и самия плот да е розов. Говорих с дърводелец и за 11 метра плот. Той ми обяви цена от около 700-800 лева, което ми се виждаше доста. Затова моя съпруг реши да купи обикновена кофражна плоскост, която наряза. Реално фабрично самата плоскост е черна с златни надписи, което пък изобщо не беше в мой стил и не ми харесваше. Затова прецених, че тази плоскост ще я облека в розово фолио. Отидох и си купих фолиото, като себестойност фолиото ми струваше около 80 лева, като ми остана малка част от него.
За плоскости дадохме около 220 лева. И за да не надраскам или да навредя на това розово фолио и след това да се налага да го подменям, реших да си купя от тези прозрачните протектори. След малко ще ви ги покажа по-отблизко. Като за протектори дадох около 70 лева. Така че като себестойност самите плотове, които са почти 11 метра, ми струваха около 400 лева, грубо казвам, което е наполовината от цената, която ми беше обявил дърводелецът. И това ме устройва страшно много, защото е доста по-достъпно и постигнах желаният ефект. Ето, това е цветът, розово, и отгоре имаме от тези прозрачните, които ги слагат по кухненските маси протектори. Чисти се супер лесно и не оставя абсолютно никаква следа по него. Имам изключително големи прозорци, които придават доста обширна визия на самото помещение и внасят доста светлина. Виждате отгоре, това е летосветление, което е направено под формата на Хикс. А отделно върху всеки прозорец имам около 3-4 фенера, които също светят ужасно много. Защо съм седнала в този ъгъл? Защото в този ъгъл съм поставила заготовките, които ще използваме на крафт конференцията, която ще се проведе тази седмица през събота и неделя в Банкя. Както споменах в началото на това видео, аз ще водя обучение там. Това, което ще правим, са ето тези лампи звезди изцяло на коледна тематика. Сега ще я светна. Които са много красиви. Виждате, имаме звездички и надпис Весела Коледа от плексиглас. Имаме топчета, имаме момиченце, което държи новородено бебе. И аз мисля, че са просто уникални и ще научат цели 16 момичета как да правят ето тази изработка. Защо избрах да е на коледна тематика? Защото обучението, както споменах, е на 7 и 8 октомври, което е сега, събота и неделя. И тепърва предстоят най-вълшебните и страхотни празници през годината. Момичетата ще имат възможност да си изработят лампите и да си набавят материалите за тях. Ето това представлява самата заготовка. Виждате изцяло в бял вариант. Като с тази заготовка трябва да постигнем ето това пано. Мисля, че е просто уникално. Напишете ми в коментар на вас дали ви харесва. Като съм си хванала тая хубава светлина, ще ви покажа една лампа, която направих вчера, макар че беше неделя. Името все още не е поставено. Предстои да го сложа и да я довърша и да я изпратя към своята получателка. Това е лампа кръг с меченце и свети ето по този начин. Получи се наистина много сладурска. Продължаваме напред с столовете, които използвам и тези, които всъщност си купих. Взех си 2 броя от тях. Цената за брой беше около 210-20 лева. Трябва да си погледна фактурата. Въртящи са, регулират се на височина и са много удобни. Кожени са и се почистват много лесно. Част от ателието все още не е готова. Тук предстои да бъде поставен плот, същия продължение на този. Тук ще имам мивка и тук отгоре мисля да си сложа някакъв вид шкафове, в който да прибирам част от нещата си. Е време да започнем да работим по поръчките. Този влог стана неочаквано дълъг до този момент, затова няма да продължа по-натам. Ще ви покажа само една лампа или част от нея. Ще трябва сега в момента да я сглобя. Фигурката е нова. И самия модел на лампата също е нов и сега ще ги видите. Ето това е фигурката, агънце, много сладурска. Това е самото тяло, в което тя ще бъде поставена. Тялото е облак и всъщност различното тук е, че името не го изписваме с керамични букви, както на всички лампи, а поставяме букви от плексиглас. И наистина става уникално. Може да разгледате всички модели в онлайн магазина ни. Ето тук ще го изпиша. Така че влезте и ги погледнете. Наистина си заслужават. Първото нещо, което правя е да си сглобя самите рингове на лампата. И след това започвам да подреждам всички елементи вътре в нея. И разбира се да я персонализирам.
Това лепене изисква малко повече концентрация и малко повече техника. За разлика от другите тела, които имам, това се лепи може би една идея по-трудно, защото има доста релеф и доста изрязани елементи, които се напасват една идея по-сложно от останалите модели лампи. След като я сглобя, мисля да приключа това видео и да ви кажа да ме очаквате съвсем скоро с супер як влог от Банкя, защото събитието ще е събитие на годината наистина. Искрено се надявам това видео да ви е харесало и да сте се зарадвали, че ме виждате отново тук. И обещавам наистина да бъда доста по-редовна, отколкото съм била до сега. Защото наистина обожавам да снимам. Това ми доставя огромно удоволствие и искам да продължа да го правя. Ето я вече с залепените елементи, а тук трябва да попълним името на детето. Така, беше ми много приятно, приключвам с днешното видео и съвсем скоро ме очаквайте отново. Чао!